И къде казваше била жената, че не е направила вечеря до сега? На разходка. Не. Мъжа? А може ли да поясниш? Не карай. Карам ти. Спомени да. Няма. Айде се. Ще бъде, да? Нещо. Ще е грозна игра. Грозна игра. Да кажа къде е била. Кой къде е бил? Какво? А че сега други хора няма да намесваме. Това не е честно. Не че е грозно.